Според професор Паскал Желязков няма основания собствениците да бъдат недоволни, тъй като веднъж ще бъдат обезщетени, а втори път ще получат средства за населване на техните ферми. Сега, което правим, това е да контролираме извършването на дезинфекцията, за може да се започне действие по репопулация на фермите. Също така, доколкото аз съм информиран, доколкото знам, същите собственици ще получат помощи от държавата при отново населване на тяхните ферми. Така че аз мисля, че нямат кой знае колко голямо основание да бъдат недоволни, тъй като веднъж ще са обезщетени и втори път ще получат средства за отново за населване на тяхните ферми. Размера на обезщетенията се определя на базата на статистика, а там където няма, могат да се използват фактурите на продадените животни през последните месеци. Има си статистика, която се ползва при тези обезщетения. Там, където няма, могат да се използват фактурите на продадените животни през последните месеци. Те най-добре знаят какви са цените, на които те са продавали своята продукция. Професор Желязков увери, че няма проблем с изследванията на дивеча за трихинелоза и африканска чума по свинете.